Сюблимни ванилии, част 2. Том Форд, Ванила Фатал, 24-та година, се природи в по-луксозното, изкушаващо ванилово гурме с магнетично пристрастяваща ванилия, богатена с кафе и франчипани, потъващи в лактонна ванилова дълбочина, опушена с тютюн и велур, опияняващо млечна. 50 мл, 420 лева. Тизяна Терензи, О Контралио. Уютно топла унисекс композиция. Какаова шушулка с пикантен захаросан малц обгръщат ванилията. Кестени с зърна тонка и бензоин. Всичко това създава божествен уют. 50 мл, 280 лева. Серджов, лира. Дамско сладко изкушение с италиански акцент. Цитруси, жасмин, карамел и мускусна ванилия. Гурме? Да. Женствено? О, да. Абсолютно зашеметяващо. 100 мл, 330 лева. Ани Хикс Колекшън. Природената ванилова легенда. Ярки цитруси и сочен пъпеш обгръщат лека ефирна ванилия. Ванилия с въздушна мекота, с водни нюанси, обагрена с кашмирено дърво, градински чай и амбър гриз. Легендарна ванилия, обляна в светлина. 50 мл, 280 лева. Ванилията е многолика, фатална, утешителна, вкусна, величествена. Коя ванилия олицетворява вашата същност? Която и да е тя, може да е ваша, ако посетите сайта ни или пишете на лично съобщение.